И какво става, хора? В днешното видео в моя канал ще отворим пакети. Както виждате, събрах 11 000 джема и 520. И искам да се абонирате за канала ни, за да се пуснем на стрим как играем FC Mobile. И нека да започваме с пакетите. Първо ще отворя от 3000 джема. Искам да ми спадне един защитник, защото трябва да се сменя Ван Дайк. Защото вече е 9-8 оверала, вече най-високият оверал е 105. И затова нека да видим какво ще ми се падне. Германия. Там. Не, брат, пак Гьоце 9-9. За пореден път. И нека да сега да отворим ето този пакет за трейдабъл играч. И искам да ми се падне един Канаваро. Неймар пак ще стане, ама аз имам Стоичков. Канаваро или Рудигер. Аре, бате. Канаваро или Рудигер. Белгия. Там. Знала да къде Белгия, това е 9 седмица. Пълен ел. Тук защо ако ни скамнаха. И това е за днешното видео. Ай, да ви видите